Този човек построи писта за себе си и семейството си. Представи си да обезлесиш планина, за да построиш частна писта. Просто защото искаш семейството ти да се състезава с теб. Това не е фантазия, а реалност за японски бизнесмен, който създава Магаригава Клъб. Автомобилния рай, в който никога няма да влезеш. Знаеш ли къде можеш да влезеш? В mrcars.bg. Членството? Ефтино е. Само 250 лева на месец. Но първо трябва да платиш 500 000 такса за влизане. Какво има на пистата? Писта от 3,5 км с 22 завоя и надморска денивелация. Закрити климатизирани боксове, защото не може да се потиш, докато подготвяш хиперколата си. 7-звезден хотел с изглед към пистата. Дори от тоалетната, басейн и други. Но липсва нещо, което не трябва да пропускаш, и това е mrcars.bg, най-добрите автомобили от САЩ и Европа. Какво мислиш? Липсва ли нещо на този клуб или това е абсолютният автомобилен рай?